Добър ден! Искам да благодаря на всички за проявения интерес към нашата пресконференция. Тя е на тема патриотизъм през призмата на един много интересен документ, който в продължение на година и половина не получи публичност, въпреки безкрайно многото основания, които имах във връзка с изграждането на образа на протурския агент, ердоганиста Местан и така нататък. Преди това ми позволете няколко думи за предизборната кампания, а в последствие ще ви обясня защо сега е настъпил момента не просто да ви представя този документ, но и в края на пресконференцията да ви го раздам. Парадокс, уважаеми колеги. Всички социологически агенции твърдят, че ДОСТ няма никакви шансове да влезе в 44-то Народно събрание. Прогнозите са от 0,3, в най-добрия случай до 0,7%. И същевременно ние сме централна тема на предизборната кампания. Интересен е въпросът защо. Много е прост отговор. Още със създаването си ДОСТ засяга грамадни интереси и на външни сили, и на посткомунистически ретроградни сили в българското общество, със своята категорична ориентираност към НАТО и Европейския съюз. Ние може би сме най-ярката и като послание, и като конкретно поведение евроатлантическа партия на България. Разбира се, че са засегнати дълбоко и интересите на сарайското образование. За това малко по-късно. Но защо предизборната кампания напусна полето на политическото, което вече е изместено от стратегия за изграждане на универсалния образ на злото в лицето на ДОСТ? За да се доизгради този образ е необходимо още нещо. Да се постави знак за равенство между ДОСТ и Турция, между Местан и Ердоган. Каква е крайната цел? Изграждане на хомогенно, тук може би трябва да поставя кавички, ценностно, патриотарско мнозинство като контрапункт, отпор на един много опасен враг в лицето на ДОСТ. Този враг е толкова опасен, че непременно трябва да бъде смачкан. Това е висока, обединителна, патриотична идея, в името на която българските граждани трябва да преглътнат дори съюз между ДПС и крайните националисти. Подготвя се почвата точно за такава перверзия. Началото бе дадено с включването на двама бивши депутати от „Атака“ и Патриотичния фронт в листите на ДПС – Слави Бинев и Камен Петков. Патриотарското писмо на Доган трябваше да прикрие тази политическа перверзия зад поредната философема – обединителен патриотизъм като реплика на коалицията Обединени патриоти. Извинете ме, но това е претенциозна глупост. Пореден опит да се облече в философема един безпринципен, хищнически апетит за власт на всяка цена. Този път номерът няма да мине. Избирателите, подложени на безкрайни експерименти през тези 27 години, няма да преглътнат Слави Бинев и Камен Петков в листите. Ще има
тежък наказателен вод. Всъщност, за първи път се наблюдава тежка ерозия дори на твърдото ядро на ДПС, с изключение на номенклатурния апарат на тази партия. Убеден съм, че просарайските социолози и глашатаи на сараите също са наясно с това, което се случва в цялата страна. Срещите на ДОСТ прерастват в митинги. Залите отесняха за желаещите да присъстват на предизборните срещи на централния предизборен лъч на обединение ДОСТ. Естествено е, че настъпва тежка паника и повече от очаквано беше да се предприеме този ход. Паническа стратегия за спасяване на кожата. Ето на това е израз прословутото патриотарско писмо. Защо казах, че тезата за обединителния патриотизъм точно в контекста на това писмо е претенциозна глупост? Има логика в обединителния патриотизъм, независимо, че това е концепт по-скоро от минали векове, периода на изграждането на националните държави. Има логика да се обединяваме около патриотични идеи, но не като алтернатива на политическото различие. Идеята за обединителния патриотизъм не може да преглътне политическото различие, защото без това различие ние просто нямаме демокрация. Освен това, патриотизмът наистина е понятие от друг ред. И да ми на езика да кажа от друг парадигматичен ред, но няма да го направя, защото ще ме уличите в тежка ирония. Патриотизмът стои над политическите различия, но не може да ги погълне. И не може да бъде алиби за прикриване на хищническия, безпринципен апетит към властта на всяка цена. ДОСТ прониква дълбоко. В това число и в традиционния избирател на ДПС, привлича все повече гласоподаватели от разочарованите десни, защото, за съжаление, има потенциален риск дясното да не бъде представено в 44-то Народно събрание и ние, като сигурни участници в 44-тия парламент, ще имаме високата отговорност да запълним и тази ниша. Преди да мина към документа, ще кажа още нещо. Какво всъщност правим и кои точно идеи на ДОСТ срещат все по-растяща подкрепа, която има характера на вълна, която не бе прогнозирана в началото на предизборната кампания. Ние казваме няколко много простички неща. България трябва да отстоява категорично своята евроатлантическа ориентация и трябва да се сформира правителство, което ще стопира мераците, които идват от изток, за промяна в геостратегическия курс на страната. Това наистина печели и десни симпатизанти. Но по-важното, което правим, ни препраща към 90-та година. Уважаеми колеги, ако през далечната 1990 година енергията на няколко стотин хиляди български граждани, които изживяха трагедията на възродителния процес и които през май 1989 година
разклатиха със своите мирни протести основите на Тодор Живковия комунистически режим, се беше вляла в демократичните сили, България днес щеше да има далеч по-радостна съдба. Нямаше да бъде свалено и Филип Димитровото правителство. За съжаление, злокобен външнополитически сценарий в съюз с ретроградните комунистически сили в българското общество, на принципа, ако няма да гласуват за нас заради наследството на възродителния процес, да не гласуват и за демократичните сили, вкара над 1 милион български граждани, турци и мюсюлмани под крилото на ДПС, за да може чрез ДПС целият период на прехода да се държи под тотален контрол. В този смисъл ДПС е най-важната политическа инвестиция на тези ретроградни сили и на външни фактори. И откъде на къде ще се появи една нова формация като ДОСТ, която ще има претенцията да ерозира тази най-ценна политическа инвестиция. Няма да ни се размине. И се почна бой. Цялата система от сарайски медии и глашатаи се втурна в бясна кампания за изграждане на образа на врага. Искам обаче да предупредя, че ако се подготвя сценарий да се посегне в някаква степен на избирателните права на българските граждани, това ще има много тежки последствия. Надигна се вълна, която никой и нищо не може да спре. Тя трябва да се прояви в демократични форми, а най-демократичната форма е свободно участие в изборите. Да, мисията на ДОСТ е да върне тези стотици хиляди български граждани на естественото им място в българската политика. Сред евроатлантическите демократични сили в българската политика и в българското общество. Там е нашето място. Това обърква сметките. Защото без политическа власт ДПС не може да обслужва нито системата на сараите, нито обръчите от фирми, които са част от тази система. Това е система, която образно може да се представи като многоглава ламя, в това число и бизнеса около сараите, които имат нужда от огромни ресурси. Пак образно казано, имат нужда непрекъснато да пият публична кръв, да поглъщат публични ресурси. Всичко това няма да се случи без политическата им власт, без чувствителното представителство в парламента. Ето на това посягаме и го правим убедени, че това е много висока, не просто партийна, а национална кауза. Да освободим българската демокрация от оковите на сарайското образование. Що се отнася до патриотизма? Конкретната тема на нашата пресконференция. Аз вече имах възможност да ви кажа, че целта е създаване на патриотарско мнозинство като контрапункт на ДОСТ, които са продължение на турската политика, продължение на Ердоган. А ДПС е тази политическа сила, която ще ни спаси от настъплението на Ердоган. Държа в ръцете си едно писмо, с което... Моля? Да, ще го обърна. Едно писмо, с което бях изпратен през октомври 2012 година. Обърнете внимание, няма и 3 месеца преди националната конференция
на която за първи път Ахмед Доган, изграждайки образа на диктатора Бойко Борисов, ще го сравни с неговия колега от Анкара, Тайип Реджеп Ердоган, който му се притичва на помощ. И дори прави исторически препратки, как по този начин назад във времето България е губила своя суверенитет. Много интересно. Какво обаче пише той в послание до същия този Реджеп Тайип Ердоган само 3 месеца преди това? Аз съм пратеникът му на 4-тия конгрес на АК партия. Ето го писмото с оригиналния подпис. Не, вие ще получите копия сега. Моля? Ахмед Доган ме праща в Анкара на 4-тия конгрес на АК партия, партията на Ердоган, която провежда своя 4-ти редовен конгрес. Това се случва в началото на октомври 2012 година, 3 месеца преди националната конференция, на която той ще се оттегли и ще ме назначи за председател на партията. Това е подписаният текст на турски, с подписа. Това е документ. Естествено, че варианта на български не е подписан, защото там не тръгва текст на български. Но това е варианта на български. Аз ще ви дам текста и на български, и на турски. Но искам да прочита това преинтересно писмо и го предоставям на вниманието на сарайските глашатаи, които изграждат образа на новия Левски, Аспарух, а утре може би и на Паисий. Знам ли? Уважаеми господин Реджеп Тайип Ердоган, председател на АК партия и министър-председател на Република Турция, скъпи представители на Анаватан, майката родина. В качеството си на председател на ДПС с най-голямо задоволство искам да поздравя вас и целият партиен актив на АКП за внушителните ви успехи в управлението на Република Турция през последните 10 години. Политическият възход на АКП е прецедент в историята на демократичните страни. АКП се учредява с трудни родилни мъки, като отговор в търсене на по-ефективен демократичен модел за подобаващо развитие на Република Турция в началото на 21-то столетие, 2001 година в скоби. Само след 1 година АК партия печели парламентарните избори с внушително мнозинство. Първият си партиен конгрес АКП провежда като управляваща партия 2003 година. Днешният 4-ти конгрес на АКП се провежда в 3-тия самостоятелен управленчески мандат на страната. И най-забележителното в случая е фактът, че като управляваща партия АКП продължава да разширява електоралната си подкрепа. Това обстоятелство е завиден модел за подражание на всяка партия, която се е натоварила с политическата мисия да изгражда модерна история с главно «И». Уважаеми господин председател, тепърва ще се говори и пише за тайната на успеха на феномена АКП във вътрешнополитически и международен мащаб. Възможно е след години тези дебати да имат най-неочаквани мисловни и ценностни обрати. Но това, което днес може да се каже за последните 10 години на 4-тия конгрес на партията, е с ясен и отчетлив политически смисъл, а именно политическата иновация на АКП в най-новата история на демократичния свят
е в изключително умелото балансиране, в скоби и хармонизиране, на предимствата на модернизацията на страната и изконното турско световъзприемане, на западния рационализъм и източния прагматизъм, на позитивните исторически активи и конструктивната за страната визия за бъдещето. В конкретен план, политиката на реформи в правната, финансовата, административната и социалната система създадоха предпоставки за отприщване на респектиращо икономическо развитие на Република Турция. Издигането на икономическото развитие в основен приоритет на страната превърна Турция в регионален лидер с видими геополитически последици в целия глобален свят. Днес Република Турция е желан партньор на всички значими страни в света. Нещо повече, последните няколко години има индикация за превръщането на Република Турция в инвестиционен хит в глобалната икономическа система на света. Уникалното в този контекст е обстоятелството, че в условия на глобална финансова криза Република Турция се превърна в регионален стратегически играч с модернизирана икономическа база за последващо устойчиво развитие. Сега ще моля да обърнете внимание. Нашите очаквания, като част от турската общност, в скоби турския свят в Европейския съюз, са в политическия хоризонт на визия 2023, Анавата, майката ни родина, да бъде сред страните с най-висок икономически потенциал. Само в такава историческа перспектива стратегическата дълбочина във външнополитическата доктрина на АКП ще има адекватно духовно-културно измерение в целия демократичен свят. Извинете да направя връзката. Само в такава историческа перспектива стратегическата дълбочина във външнополитическата доктрина на АКП ще има адекватно духовно-културно измерение в целия демократичен свят. И накрая, нека съвместно да превърнем икономическия възход и социалната справедливост в основни принципи за провеждане на заедност на Балканите. Пожелавам ви дълбочинни успехи в това начинание. Аллах да ни е на помощ. Доктор Ахмед Доган, председател на ДПС. Аз няма да правя анализ на това писмо. Оставям го на вас. Ще кажа само това, че в продължение на година и половина съм обвиняван, че съм проводника на стратегическата дълбочина в български условия и че тази концепция е по-опасна от неоосманизма, думи на Божидар Димитров, защото предполага икономическо, духовно, културно проникване. Това са думите ми, просто го цитирам. Издържах година и половина да не ви запозная с култовото изречение, че само в такава историческа перспектива стратегическата дълбочина във външнополитическата доктрина на АКП ще намери своето адекватно духовно-културно измерение, а преди това е икономическото проникване. Издържах, защото тогава проблемът ме засягаше по-скоро лично. Засягаше само дост. Но това патриотарско писмо е поредната грамадна манипулация на българските граждани и премълчаването на това писмо, с което се разкрива онова, което наричаме политическо двуличие. Премълчаването на този факт вече е обществено опасно. И аз съм длъжен да изпълня дълга си и да оставя на вас въпроса: кога
този човек е искрен. На Конгреса, когато рисува образа на диктатора, който се притичва на помощ на българския диктатор, сега, когато е спасител на България от неосманизма и от Ердоган, или няма и 3 месеца преди националната конференция, когато праща това писмо. То беше подписано в 2 екземпляра. Първия го депозирах в деловодството на съответния конгрес. Вторият екземпляр остана в мен. Този номер там не мина. Никой не обърна внимание на това писмо. Дали този факт има отношение към решението му да се оттегли, аз не искам да коментирам. Имам своето мнение. Най-вероятно да. Но как се съотнася това писмо към образа на едновременно многопластовия образ на Аспарух, Левски, Стамболов и прочее, оставям на вас. Благодаря за вниманието, с което ме изслушахте. Да, госпожо Беновска, да видите. Благодаря и много. Господин Местан, поздравявам ви, че... Иляна Беновска... извинявам се, Иляна Беновска, Радио КБ, прощавайте. Почвам от начало. Беновска КБ. Господин Местан, поздравявам ви, че проговаряте за писмото на почетния председател Ахмед Доган до лидера на АКП Ердоган тогава, нали така? Извинявам се да ви коригирам. По това време господин Ахмед Доган е председател на ДПС, а не почетен председател. Добре, историята ще го уточня. Не историята, фактите го решават към есента на 2012 година. Ахмед Доган е председател на ДПС. Съгласен съм, господин Михайлов, благодаря ви. Вие познавате добре историческите събития, но поздравявам ви, че 5 години след 2012 година вие се решавате да огласите този документ и както отбелязахте 1,5 година след като вие сте свален от поста председател на ДПС. Искам да ви попитам няколко неща. Първото е, когато вие бяхте приносител на това писмо на Доган, до Ердоган, вие споделяхте ли съдържанието му или още тогава изпитвахте някакви по-особени чувства, няма да ги квалифицирам в момента. Второ, ще ме оборите ли, ако ви кажа, че в това писмо лично аз виждам една опитна политическа учтивост. На трето място искам да ви попитам най-важното обаче. Кой сте вие в момента в политиката? Бивш председател на ДПС, бивш приносител на писма на Ахмед Доган до Ердоган със съдържание, което в момента критикувате. Нов, както казвате, освободител на българската демокрация от оковите на сарая, цитирам ви буквално. И изповядвате ли екзактно, както обичахте вие да се изразявате, българският възпитаник Кемал Ататюрк, който създаде първата национална доктрина на Турция, мисля, че вие знаете по-добре от мен. Тя беше едно изречение: мир у нас, мир по света. Ние слушахме достатъчно и мисля, че господин Местан може да регулира процесите, господин. Заповядайте. Благодаря ви. Моля да ми отговорите на всички въпроси. С подкрепа на Съветска Русия, с пари платени от Москва, на микрофона, господин. От болшевишката партия, прави революцията и избива българи. Знаете историята Беновска. Ето, виждате ли, че се получава дискусия, имате защитници. Вие не само сараите има защитници. Госпожо Беновска, наистина... Аз моля за отговор на въпроса. Дискусията вие овладейте, господин Михайлов. Замълчете, за да може да дадем отговор. Мога всичко, господин Йорданов, вие сте следващия. Искате ли да ви отговоря? Вие сте известни с опитите да манипулирате и да монополизирате. Може ли да оставите господин Местан? Не е малък, той ме познава достатъчно добре да определи отношението си. Не ви познавам кой сте. Извинете. Не ви познавам кой сте. Извинете,
Може би беше моя грешка. Искам да представя хората около мен. Току-що чухте думи от една легенда на българската съпротива срещу комунистическия режим, човек осъден на 12 години на строг тъмничен затвор заради съпротивата срещу комунистите, легендарният политически затворник господин Петър Бояджиев. Мариана Георгиева я познавате и господин Евгений Михайлов. В опита за характеристика на моя образ ще кажа, че някои елементи са от миналото, добре известни, и по тая причина ще отговоря само на въпроса кой съм аз днес. Председател на ДОСТ, съпредседател на Обединени патриоти, на Обединени... Вижте колко ярко се забива тази теза за патриотизма. На Обединение ДОСТ, която има за мисия да се противопостави на опитите България да бъде отклонена от своя ценностен избор, да се развива като европейска и натовска държава, да освободи България от корупционни обръчи, от олигархията, от сарайското образование, които имат общ център на ръководство. И понеже освен Евгений Михайлов, който е водач на листата в 24-ти избирателен район София, там има още един достоен българин, господин Георги Боздоганов, втори в листата. Аз държа в ръцете си една негова книга. България – военният трофей на Сталин. Мисията на Обединение ДОСТ е на този голям изследовател да не му се наложи да пише книга продължение с заглавие «България – мирният трофей на Путин». Това е Местан днес в българската политика. Той беше и председател на ДПС, направи опит да промени тази партия и точно заради този опит беше и наказан. Защото, както точно от това място преди година и нещо казах, просто стъпи на руска мина. Това е Местан. А как вече сарайските глашатаи ще ме рисуват, си е техен проблем. Аз, например, не споделям оценките на господин Александър Йорданов за Мустафа Кемал Ататюрк. И ще кажа още нещо, че доблестно, без грам страх, на всяка моя предизборна среща припомням на избирателите една негова култова фраза, с която той изразява уважение към правото на всеки да изявява своята идентичност. Всеки в ДОСТ има право да каже какво щастие е да се наричам българин, помак, ром или циганин, ако се самоопределя като такъв. И понеже аз се самоопределям като етнически турчин, на всяко събрание, без изключение, припомням думите на основателя на Турската република Мустафа Кемал Ататюрк: не мутлу тюркüm diyene. Какво щастие е да се наричам турчин. Казвам го, защото това право при нас има и Мариана, и Петър Бояджиев, и Евгений. Това е моят отговор. Няма да мине номера да се прокарва разделителна линия. ДОСТ с Ердоган, ДПС с кемалистите. Евтин трик. Няма да мине. Искам да ви кажа, че избирателите в Турция са с нашия профил. И ще видите по вота там дали въобще хващат дикиш този елементарен трик да се прокарва разделителна линия между
ислямисти и светски хора. Няма да мине този номер. Те познават Местан по-добре от вас и полуота в Турция има да се кажат още много неща, но нека да дадем възможност и на други колеги. Кажете само за писмото, какво би било отношението? Това е важен въпрос, когато сте го носили там. Може ли да отговорите? Може ли, господин Местан, мъжки да ми отговорите? Какво е било вашето отношение към... Не бива да се правите на мъже всички жени, бе. Господин Петров, Господин Местан, приемам въпроса ви и ще отговоря на него. Добре. От първия ден, като назначен председател на ДПС, осъществих последователна, упорита, системна политика за размразяване на ледовете между ДПС и Република Турция като страна партньор на България в НАТО. И успях да установя този диалог. Това се очакваше от мен. Макар още когато получих тази задача, знаех, че ако успея да я осъществя, това ще ми струва главата. Да, аз успях да постигна диалог с Република Турция. Тя не искаше да работи с господин Доган и затова тази оферта не беше приета. Най-вероятно това казах, че има отношение към оттеглянето. Темата на нашата пресконференция не е съдържанието на това писмо. Аз казвам какво съм направил. Дълбоко съм убеден, че Турция не ни е враг, че трябва да бъдем в градивен диалог, прагматичен, освободен от отровата на историческия предразсъдък и комплекс. И няма да се уморя да повтарям това. Турция не ни е враг, а стратегически партньор. И от тази книга ще разберете. Това е страна, която никога след руско-турската освободителна война, така известна в историята, защото малко по-късно ще настъпи освобождението на България. По-моему, истинската независимост, Деня на независимостта е наистина датата, която заслужава много специално внимание, поради още един факт. Това е един от редките случаи в световната история, когато една държава придобива своята независимост, без да воюва със страната, от която придобива своята независимост. Турция никога не е обявявала война на България. Обратни примери има. Дори не прави това и през 1908 година, когато на 22 септември князът, прочитайки манифеста за независимостта, в миг се превръща в цар на независима България. И така, отговорът ми към вашия въпрос е много кратък. Виждам в лицето на Турция стратегически партньор на България, с който трябва да имаме прагматични, освободени от исторически предразсъдъци и комплекси отношения. Минимум и заради тези стотици хиляди граждани, родени в земята българска, с която не са загубили нито своята духовна, нито своята икономическа връзка. В това число си плащат данъци на имотите, които притежават в България. Да, имаме претенцията, че ще бъдем здрав, естествен мост между тези хора и родината им, България. Имаме тази претенция и ще успеем в тази претенция, госпожо Беновска.
Благодаря ви много и понеже обичате да четете книги, ще ви подаря една книга на Господин Местан, имам няколко въпроса към вас. Да, заповядайте. Може ли театъра да свърши Да най-сетне? я приемате, господин Местан. Стига с тая художествена самодейност тук. Господин Местан, имам няколко въпроса към вас. Да. Първият е свързан... Беновска, днеска не ви се получава. Искате ли да я вземе? Страх ли? Не, днеска не ви се получава. Времето ще изтече, имаме въпроси. Ние тук сме в читалищната... Заповядайте. Заповядайте. Добре, господин Местан, аз вярвам, че вие сте смел човек и ще я прочетете тая книга. Госпожо Беновска, Ще ме изгоните. разбирам, че искате да получите нови 5 минути слава, защото ябълките са ви изгнили вече в чантата Не са. и нямате как да метнете нещо. Са, изгниват вашите ябълки на политиците. Може ли следващ? Обичате? Беновска, имаш вода, пини, малко успокой се. Колеги, моля ви, наистина губите време на всички. Имам няколко въпроса към вас. Първият... То не работи това. Това? Спрете вече да... Кой го каза това? Вие кой сте? И какъв сте? Извинявам се много, не превръщайте тази пресконференция в бит пазара, в който Нямам намерение, сте свикнали да заповядайте, исках участвате. да направя един Моля за подарък. следващ въпрос. Кой Господин Местан. иска да зададе следващ въпрос? Ива Николова, агенция. Ива Николова. И започнете, Ива. Може ли по-кратко, защото ще ни изтече времето, докато прочетете въпроса? Подчертавате антикомунистическата ориентация на вашата структура политическа, но между тези хора, например, между господин Бояджиев и вас, стои една целувка с Сергей Станишев на Орлов мост. Първо, да ми обясните как я оправдавате пред тях. Второ, ако наистина злокобно е бил свален Филип Димитров от ДПС с чужда намеса, защо оглавихте тази злокобна партия? Добре. Приехте това. И ако не искате да ви обвързват с неосманизма, и с тъй наречената доктрина нова турска, какво правят във вашите клипове представители на турската държава? И четвърто, може ли ясно да заявите своето отношение към неоосманизма? Просто ясно го заявете. Приемате ли го или не? Ако писмото, което прочетохте, е компромат. Започвам отзад напред. Извинявам се много, господин Местан, но писмото не е компромат, писмото е поздравително писмо на председателят на Движението за права и свободи Ахмед Доган до Конгреса на партията на Ердоган. Господин Михайлов, оставям на вас дали ще определите като компромат един документ, който ви показах в оригинал и който ще го получите. Извинете, това е несериозно. Започвам отзад напред. Няма неосманизъм като риск за България. Няма турска намеса в българските избори. Цитирам един мъж до вас. Има комунистическа пропаганда. Добавям. Национал-социалистическа пропаганда с цел изграждане на образа на врага, защото ни подготвиха поредната перверзия, жертви и палачи в едно, да управляват България, и това ще бъде поредното издевателство, собствено над стотиците хиляди жертви на възродителния процес в България. Що се отнася за целувката на Орлов мост? 1000 пъти съм ви отговарял. Това е израз на прието извинение, поднесено пред 30-40 хиляди души от Сергей Станишев. Ние така приемаме извинението. Само че това извинение се оказа фалшиво, защото само няколко дена след поднесеното извинение млади социалисти говореха като апологети на възродителния процес от трибуната на парламента. И заедно с Атака БСП тръгна
да подкрепя идеята за отмяна на декларацията, с която бе осъден възродителният процес. И това е една от причините да се оттегли и подкрепата за кабинета Орешарски. Така че има елементарен отговор на всичките ви въпроси. Ако те целят да представят удобни на сараите тези, това е друг въпрос. Няма да се получи. Що се отнася до Филип Димитровото правителство? Година преди то да бъде свалено, Доган заявява буквално: крайната цел на демократичните сили е комунистите да бъдат извън периметъра на социално-политическия живот на България. Националният въпрос ще бъде един от триковете на Българската комунистическа партия. Решат ли се основните права и свободи на човека, мисля, че де-факто националният въпрос като такъв ще отпадне. Това е заявка, че той ще работи за изваждането на комунистите от периметъра на социално-политическия живот на България. Вместо този ангажимент, той свали кабинета Филип Димитров и е плътно залепен за наследницата на Комунистическата партия през всичките години, и в това число и при избирането на президенти на Република България. Между прочим, когато говорим за вота от Турция, има един човек, който единственото нещо, което може да прави, е просто да мълчи за вота от Турция. Става въпрос за Георги Първанов. Мисля, че малко, няма да използвам епитет, абсолютно неприемливо точно той да говори за вота от Турция, защото той държи абсолютния рекорд по брой гласове подадени в Турция. Над 90 000 гласа получи Георги Първанов. Тогава те продукт на наместа на турската държава ли бяха? Ма няма как да говорите срещу комунистите по това. Не, извинявайте, защото вчера има твърде нагло изказване от Кърджали, точно срещу правото на тези хора да гласуват, защото с техните гласове той стана президент. Добре. Моля? Други въпроси имате ли? Може ли за секунда, има един въпрос неотговорен, ще ми позволите ли, господин Местан? Извинете, нека да отговори, аз отговорих на този въпрос преди малко. Вие защо заставате начало и 5 години сте За да променя тази партия. Отговорих много простичко. Да, имах съзнание. Тръгнах да променям тази партия. В тази зала никой няма да отрече категоричния завой надясно, който се опитах да направя като председател на ДПС. Много ясни позиции за Южен поток, за Уестингхаус, за Украйна. Самото решение за оттеглянето на подкрепата от правителството на Пламен Орешарски, тезата за плавния преход. Между прочим, за Украйна аз съм единственият политик, който каза във връзка с Южен поток, че той може да се реализира само със съгласието на евроатлантическите партньори, покриването на изискванията на енергийния пакет, и поставих още едно условие – Русия да се върне на полето на международното право, т.е. обвързах го с окупацията на Украйна. Това съм аз като председател на ДПС. И точно заради тези политики бях отстранен. И сега ще ги продължа и ще ги разгърна като председател на ДОСТ и съпредседател на коалиция Обединение ДОСТ. Други въпроси? Марина, Нова телевизия. Ще ми позволите ли на един въпрос да отговоря? Понеже заповядай. Госпожа Ива Николова искаше отговор за намесата на Турция за клиповете. Съжалявам, че няма готовност, но всички телевизии разполагат с този клип. На мен наистина ме е срам да чета това, което става в момента в България, да слушам държавници, които говорят за намесата на Турция в България, която до този момент се изразява единствено с това, че се казва, че посланника на Република Турция на общ план, сред хиляди хора, отишли през декември месец 2016 година да се поклонят
на най-малката жертва на възродителния процес, 18-месечната Тюркан, и включването на този кадър с всички, които почитат тази жертва, се оказва, че е намеса на Турция в вътрешните работи. По никакъв начин не е акцентирано присъствието на посланника. В същото време се говори за страхотен патриотизъм от хора, които се прегръщат по трибуните на предизборните митинги с хора, завили се с руския флаг. Една от партиите от Патриотичния фронт преди няколко години откри предизборната си кампания в Москва на руски език. Говори се за вмешателство на Турция в България без никакво доказателство, включително и от президента вчера. Същия президент, за който вече цяла година става и ясно, че неговата кандидатура е съгласувана с Москва, с генерал Решетников, с госпожа Нинова. Дори имаха да се изясняват отношенията дали е на Решетников точно след консултации или първо е преди консултациите на Нинова и БСП. И всичко това ни се разиграва в момента. Даже не само с патриота Доган и с неговото писмо. Въобще не ме интересува тази фалшификация мен. Т.е. фалшификацията на истината и това, което за пореден път иска да направи той. По-страшно от писмото на Доган е, че дните преди това и дните след това цялата, не само сарайска, библиотекарска, цялата върхушка на номенклатурата на държавна сигурност, номенклатурния апарат на мислителите на възродителния процес се включиха в това упражнение да ни представят него като патриот. В същото време аз съм в тази листа, не съм член на ДОСТ, но аз и Георги Боздоганов искаме да бъдем гаранти, че тази партия, която наистина ще влезе и това ги втриса всички останали, няма да бъде партия на мюсюлманите, както искаха да сепарират проекта на ДПС, а вътре ще бъдат и християни, и мюсюлмани, и българи, и турци, и всички ще се върнем наистина към онова начало, на което беше попречено да има един реален съюз на демократичните сили. Той дали ще се нарича Обединение ДОСТ, дали ще се нарича Обединение и Обединен форум за нова конституция, където трябва да бъде подкрепен от всички в дясно, които желаят нова конституция. Дали ще бъде Обединен фронт за независимостта на България от енергийните и политически интереси на Москва. Но в този фронт би трябвало да са всички. И мюсюлмани, и християни, и юдеисти, и всеки със своята религия, който чувства България като своя майка, а не както Доган пише, че майка му е Турция. Извинявам се много, но тази генерална спекулация, която няколко дена се развива, аз лично не мога да я понеса. И аз съм тук, в ДОСТ и в листата на СДС, готов на Съюза на демократичните сили, който трябва да се възроди по този начин. Защото видях хората в Родопите, които ни прегръщаха като освободители. Защото видях хората лежали по затворите, които ни приемат и искат да сме заедно и плачат от това, че са били разделени и сепарирани в някакъв субект, с който никой не иска да има нищо общо. И всеки се отнася като прокажен. Ние не искаме и към България да се отнасят като прокажена, когато я изхвърлят от Европейския съюз и НАТО, така както целят някои хора от тези сценаристи, които в момента се занимават с цялото това упражнение и които ни подготвят още изненади до следващата седмица до изборите. И затова наистина номерът на ДОСТ 13 ще бъде фатален за тези сценаристи и ще бъде спасителен за хората, които искат в България да има достойно бъдеще от тук нататък. Извинявам се, но по този начин мога да отговоря на вашия въпрос, защото вие си играете с подмятания вече цяла седмица. Нека да дадем думата на Марина, Нова телевизия. Да, може ли да си задам все пак въпроса? Говорите за участието на Сюлейман Гюкче в ваш предизборен клип, но пропускате факта, че социалният министър на Турция агитира съвсем открито в полза на ДОСТ. Това не е ли намеса във вътрешната ни политика? И още един коментар, по-скоро, господин Местан, искаме от вас. Вчера 3 турски граждани бяха прогонени от страната ни по подозрения, че, поне така казват от ДАНС, заплаха за националната по втория сигурност. Въпрос, аз имам толкова отношение, колкото всеки един лидер на друга българска партия. Като лидер на партия ви молим за коментар. Няма никакво специално измерение този въпрос зададен на мен. По същия начин би трябвало да го зададете и на лидерите на другите партии. Добре, благодаря. Нямам информация нито за причините, нито за лицата.
спрямо които е упражнена тази мярка. Това е категоричният ми отговор. Що се отнася до изявленията на социалния министър? Няма съмнение, че в Турция избирателите не подкрепят Движението за права и свободи. Тук въобще не става въпрос за намеса на турската държава, както се твърди. Извинете, но аз мога да ви посоча десетки примери, други от българската политика. На ниво министър-председатели изказана подкрепа в хода на предизборна кампания за една или друга българска партия. Няма да се връщам годините назад, ще стигна до Аснар. Откритата подкрепа в хода на предизборна кампания за Костов. Много министър-председатели са идвали в хода на предизборна кампания да подкрепят свои колеги от определени партии. Проблемът е, че когато това се случва в Турция, се събужда архетипа, представата за Турция като исторически архевраг на България. Ето това трябва да се промени в мисленето. Тази дискета е замърсена. И всички ние сме в плен на тези исторически комплекси. Що се отнася до вота в Турция? Той винаги е бил консолидиран. За първи път той се диференцира през 2016 година. През годините този вод винаги е бил за Движението за права и свободи. Тогава не представляваше проблем. Винаги е бил консолидирано за един от кандидатите за президент. Дадох пример с Първанов. Над 90 000 гласа взе. Моля? Калфин също. В съотношение с Плевнелиев 350 гласа за Плевнелиев, всички останали за Калфин. Десетки хиляди гласове. За първи път 2016 на президентските избори този вод се диференцира в съотношение 60/40 в полза на Цачева, т.е. заради нашата подкрепа за госпожа Цачева. Това означава само едно, че ДПС губи монопола си върху гласовете на турците и мюсюлманите в България. И това е добра новина за българската демокрация. Ужасна новина за сараите и за посткомунистическите сили в българското общество, защото губят най-надежния си инструмент за контролиране на политическите процеси в България. Ще загуби политическата си власт най-ценната инвестиция на тези сили, а без това и олигархията и корупционните обръчи губят държавната протекция, без която не могат, защото целият им бизнес е квази. Той е протекционистичен бизнес. Точно за това става въпрос. Олигархия има там, където има държавна протекция. И най-компетентни на тема кои са олигарсите в България би трябвало да бъдат министър-председателите на България. Всичко друго е наивитет. Отговорих ви на въпроса. Не знам какъв ще бъде резултатът в Турция сега, на 26 март, но аз ви уверявам, че мегданът там е отворен. Ние правим пропагандата. Аз не съм пътувал, но мои колеги са пътували да правят пропаганда. Пропаганда в Турция прави и ДПС чрез свои кметове. Вижте в сайта, влезте в интернет. И то много активна кампания се прави. Никой не им пречи. Такава пропаганда там се правеше от ГЕРБ, чрез Цветанов и Караянчева. Помните ли, че дори откриваха офиси на ГЕРБ в Турция? Но докато този вод отиваше за контролираната партия, няма проблем за националната сигурност на България. В момента, в който се появява реална алтернатива, която ерозира монопола на ДПС върху тези избиратели, вече има проблем за националната сигурност. Много интересно. Който иска да стои в клещите на този мит, ние смело и доблестно ще продължим да общуваме с избирателите си, защото имаме съзнанието, че носим висока патриотична кауза, основана на два принципа – неприкосновенно име, език, религия, култура, неприкосновени държавни граници на България, единство и неделимост на България и като държава, и като нация. Ето това е философията на ДОСТ.
Всичко друго са внушения. Това е модерният граждански патриотизъм, за разлика от социал-националистическия патриотизъм, който е определен от Европа като фашистки. И съюзът на ДПС, точно с тези представители на партии, определени за фашисти, се явява истинска политическа гавра, перверзия, на която ще се противопоставим решително. Това е мисията на ДОСТ на тези избори. Страхът е ужасен наистина. Да, заповядайте. Господин Йорданов, заповядайте. Значи, за да няма недоразумение, искам да кажа, че представлявам собственото си издание Век 21 прес, което е интернет издание. Не съм в качеството си тук на политик или на участник в избори и прочее. Но съм благодарен на това, което се изнесе като информация, защото това е моето впечатление през годините, а именно, че Ахмед Доган е един политически тарикат, монтиран в българската политика от бившата държавна сигурност и използван при всички случаи, когато трябва да се помогне на Българската социалистическа партия да стигне до властта. Практически Доган превърна ДПС в патерица на Българската социалистическа партия. И това е факт. И сега въпросите ми. Във връзка с възродителния процес, нека да се каже, че Комунистическата партия прогони българските турци в кемалистка Турция. Тогава нямаше Ердоган, нямаше заплаха от Турция. Защо бяха прогонени тогава тези 350 хиляди българи в тази светска, демократична, както Беновска казва, кемалистка? Простете, 500 хиляди, 150 се върнаха. Да. Така. Следователно, тук имаме една политика на една партия в България, комунистическа, социалистическа, на тотална репресия срещу едно етническо малцинство в България. Години наред. И сега наблюдаваме абсолютно същия опит за репресия, само защото част от хората на това малцинство са решили, видите ли, да гласуват за друга партия. И що да не гласуват? В коя българска конституция и избирателен закон е записано за коя партия трябва да гласуват гражданите? Значи, те са свободни граждани, свободно регистрирана партия в България, гласуват за когото искат. И толкова по този въпрос. Аз лично, като човек и българин, съм възмутен изобщо от това едно долнопробно ченге на държавна сигурност Ахмед Доган да ползва името на Левски. Левски не може да е символ на предателство. А Ахмед Доган е писал доноси срещу хора, срещу българи, срещу турци. Защо? Това ли е Левски? Това ли е Левски в нашето съзнание? Левски символ на предателство ли е? Питам аз. Или е символ на свобода, на демокрация, на свободно волеизлияние? И ще ме слушате, защото има какво да чуете. Сега въпроса. Първи въпрос. Не смятате ли, че така наречената теза за турска намеса в българските избори е опит за Костинброд 2? В смисъл, че се подготвя чрез провокация идването на тройна коалиция, Българска социалистическа партия, Обединени патриоти и Движение за права и свободи. Втори въпрос. Смятате ли, че срещите на Корнелия Нинова, лидер на Българската социалистическа партия, с генерал Решетников от руското разузнаване е пряка намеса на Русия в избора на български президент, определяне на неговия профил? Трето, развяването на чужди знамена на Русия, на предизборни срещи, на български политици, отново визиран Корнелия Нинова, а така също и представители на Атака, намеса ли е в българската предизборна борба? И последен въпрос. Добре, спирам до тук.
Господин да Йорданов, не натежавам обстановка. Да, въпросите ви съдържат тези, с които съм напълно съгласен. И не просто го изразявам сега, а знаете, че имам много категорични публични позиции в писменна форма, точно във връзка с казуса Нинова-Решетников. И струва ми се, че и в парламента поставих остро този въпрос и мисля, че го превърнах в основа на дебати, включително и на парламентарни дебати. Най-притеснителното от тази сага е, че спечелването на президентските избори е само въпрос номер 1, че въпрос номер 2 ще се реализира след предсрочните парламентарни избори, когато ще се образува мнозинство, което ще поставя въпроса за излизането на България от НАТО. Това е абсолютно мракобесен сценарий, на който всички демократични сили трябва да се противопоставим. За мен няма по-сериозна идея, обединителна на демократичните сили в българското общество, от идеята за ново велико народно събрание, което да произнесе акта на собствената си ликвидация, за да може чрез дълбоки промени в Конституцията, вече осъществени от следващото обикновено Народно събрание, окончателно да скъсаме с наследството на комунизма в България, от раковите образования на комунистическото наследство или комунистическите останки в българската политика. Разбира се, че когато става въпрос за намеса на Русия, това не е проблем за националната сигурност на България, но за сметка на това разгръщаме митове за някаква намеса от страна на Турция, отново повтарям, с цел създаването на основа за поредната перверзна коалиция, която да ни управлява през следващите години. На колегите искам да кажа, че държат в ръцете си не компромат. Официалните документи не са компромати, госпожо. Как съм го поднесъл така? Не. Да, това е документ. Оставям на вас как ще го тълкувате, как ще го разчетете. Христо Пеев, господин Христо Пеев. Благодаря. Повечето неща, които исках да попитам, получиха отговор. Само един въпрос, според мен, който да ни постави в момента, така да се каже, в малко друго измерение, международно. Идвайки насам, вече Хоризонт огласи коментари и първи коментари в западния печат за стремително внушаващите се отношения на България с Турция. Поради, цитирам по памет, прословутата намеса в изборния процес, в изборите в кавички. Аз вече изразих писмено мнението си, че ние можем тук, метафората се роди, турския Костинброд, тя може би вътре ще има някакви последици, действително върху изборите, но по-опасното според мен е, че тази заиграчка, бих я нарекал заиграчка с съседката Турция, предизвика поне в мен и в хора, които познавам вече доста сериозни опасения за евентуална голяма плачка, бих казал, за нашия народ. Бихте ли казали как според вас това се отразява в момента, как мислите, че се отразява на съседката ни и има ли наистина риск за нашите отношения? Тъй като темата вече с Холандия отпадна, ние се превръщаме в тревогата на Европа, бих казал, на сила. Благодаря. Искам да кажа, че съм дълбоко убеден, че между България и Турция няма нито един открит, реален въпрос или проблем. И е въпрос на политическа култура, на политическа отговорност, да не се нагнетява изкуствено напрежение и да се влошат едни естествено добри отношения между две приятелски държави, които освен всичко друго са партньори в НАТО.
Това би бил моя призив и към медиите, и към българските власти, към повече сдържаност, повече отговорност и без напъни за ограничаване на конституционни права на български граждани. Няма логика в това от една страна вотът да е задължителен, а от друга някой да попречи на български граждани да дойдат в родината си, за да изпълнят свое законово задължение. Това наистина е нонсенс. Това би предизвикало напрежение. Аз обаче призовавам да не се стига до там. Сдържаност, хладност, отговорност. Благодаря. Благодаря на всички за присъствието и понеже трябва да завършим, господин Местан, искате ли да кажете на финала нещо? Аз благодаря на всички, които присъстваха на тази пресконференция. Желаем успех, а ние, въпреки агресивната среда, ще правим това, което е наша отговорност. Това е положението. Благодаря ви и господин Йорданов, искам да ви уверя, че тази патерица, на която се подпираше БСП, на тези избори ще се счупи и точно това най-много ги боли и сараите, и библиотекарите, и всички от петата колона на Кремъл. Благодаря ви.